Здравейте, хора! Пак се завръщам с Dream League Soccer. И противника ни е Реал Мадрид. Реал Мадрид ми е най-трудният съперник в началото на дивизията. И не започнах с нови екипи и нова емблема. Екипите са ми на Порто, моя любим отбор от Лига Португалия, от Лигата на Португалия. Ето го Меси, и ще вкара гол. Първия матч го отстраних с 1-3, втория той ме отстрани с 3-1. Но и Дембеле, Компани, Тони Крос, бъдеше за малко. Хамес. Сандро реши да прави нещо, да играе Роналдо. Ама сега Хълк ще вкара. Не. Вървам го с превара. Сега Хълк. И какъв гол на Хълк. Клеар Навас нищо не направи в този момент. Меси, ще му застара. Дами и господа, какво е изпълнение на Сандро? Врачи. Това е лош момент за вратара. Какво стана с защитата на Реал Мадрид и вратара? Карбахал. Дембеле. Ковачич. И матча свърши. И героя на матча е Сандро. Сме на първо място. Ама и Вал Чочов дали е на разположение да го вземам. И сега ще играем турнамент. Меси, Роналдо. Неймар. Какво ще направи Неймар? Нищо. Я това е Кирини. Криштиано Роналдо. Голин. Хълк. Ще прави Хълк. Вира да паска. И какъв гол на Роналдо. И какъв гол. Какво блестящо изпълнение на Криштиано Роналдо.
Меси се опита да подаде на Хълк. Меси. И каква града на Меси? Може вратаря да си вкара гол. За това хваща пред вратата. Яя Туре. Къв шпагат и Яя Туре получава жълт картон. Няма. Към Кристиано Роналдо изпълнява финт. И какво бразиле? И какво бразиле само на Кристиано Роналдо? Каме се привидя да. А тук нашия герой. Тия какво изпълнение на Кристиано Роналдо? И какво страхотно бразиле? Това стана за Вилиарреал. Този матч е изгубен. Хълк. И пак се опитват да паснат към Роналдо. Това е Роналдо. Компани. И пас към Меси. Пас за Роналдо. Гледай какъв гол на Кристиано Роналдо. Не, чистка смърт имам в този матч. ФК Порто печели този матч. Още в първото по време. Пас към Кристиано Роналдо. Дали ще вкарат още 5 гола нашите момчета. Неймар. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо чакаше. Компани ще вкара. Не. Меси, дали ще си вкара хет-трик? Не. И това е жълт картон за някакъв си. Меси ще изпълнява фаул. Точно Кристиано Роналдо. Това пътя на отдор. Ама сега Кристиано Роналдо, какво спасяне на врата? Тук вратаря много добре се намеси това положение. Яя Туре, какво ще направи Яя Туре? Годи. Компани. Ще вкара. И какъв гол? Вратаря точно пред вратата. И Меси му губи точно в ъгълчето. Гледайте внимателно хора. Това няма спасяване.